Здравейте! Ние сме ученици от Средно училище Никола Войводов, град Враца, и днес ще ви представим нашето изобретение Никобот. Всеки от нас има баба или дядо. Някои от тях живеят сами, имат строен в ежедневието си и има нужда помощ да се грижат за здравето си. С моят екип направихме проучване и установихме големия брой мъже и жени в България, които живеят сами. Както можете да видите, данните са фрапиращи и всяка година числата стават все по-големи и по-големи. Затова с нашия екип си зададохме въпросът как можем да помогнем на възрастните, като улесним тяхното ежедневие. Имахме няколко идеи, като умен дозатор за лекарства, апликация с гласов асистент и гривна с градено известие. Но се сетихме за много по-добро решение на проблема, а именно... Никобот. Никобот е програмиран от нашия екип да се грижи за здравословното състояние на възрастните. Той доставя лекарства и вода, а чрез светлини звуци напомня за важните неща през деня. Той е умен и надежден помощник. Нашият робот не е само помощник, той е дарител. При всеки закупен робот ще се отделя сума пари, която ще бъде дарявана на различни старчески домове в България. Дейността е подкрепена от нашето училище и община Враца. Следващата ни цел е Никобот да се свързва с приложение, което да уведомява близките на възрастните при пропуснат прием на лекарство. Можем да добавим и функция, която да измерва кръвното, пулсът и температурата. А защо не и в бъдеще да направим версия на Никобот, която ще помага на хора с увреждания? Надяваме се да превърнем нашата мечта в реалност. Ние бяхме отбор Нико Роботикс!